И здравейте хора, аз съм Гангстърът БГ и това е мой Майнкрафт клип как да оцелите няколко нощи. Сега ще създадем един нов свят, както ще го кръстим Survival. Това е първият някой си клип, но да. И да, мисля да има няколко поредици на този свят. Нали, знаете, че е мултиплеер. И говоря с слушалки, защото понеже ги купих. И сега ако се чуете игра на компа, но съм свалял Minecraft Preheation. Защото други игри, друга Minecraft не мога да играя. Та съм свикнал, та ще остана. Не знам какво да кажа, отдеве се опитах, имах няколко опита, но тук само викаха брат ми доста. Но спокойно хора, всичко ще се оправи. Няма технически проблеми, нищо няма вече. Сега съм се заключил в моята стая. Т.е. в нашата стая съм се заключил. Заключил съм се. После съм затворил вратата и сега трябва да чувате викове. Да. Проклети хора са те, но и връщаме се от пауза, защото някой влезе без мое позволение. Пак се топата злата майка. Майка мила. И да, това ще бъде една поредичка, която се казва Survival. Може да мисля друго име, просто да го кръстих Survival. Хората, които не знаят как се пише Survival, се пише Survival. Аз така поне си го помня. Аз така го пиша. Сега ще поемам към... О, май геш. Това камънище. Камънище. Сериозно. Да, ще поемам към това камънище. Към тази пещера. Към това... Охо. Та веднага почваме. Тук що направих този свят, който не е видял. Да е видял. Та сега часът е 29:12. Понеже утре не съм надаскал и утре мога да снимам на този клип. Няма да играя много, освен малко да покопая за така да... Защото на хората едва ли им се гледа как копая, но някои хора казват, например, Heaven Bull, той ме накара да снимам на Minecraft. Не ме накара, просто заради него се... никой не ми казва за Minecraft. Един ден просто влизам в Aptoid, за да си намеря някоя игра да играя. И просто трябваше да намеря някаква игра и видях Minecraft. После написах Minecraft и ми излезе на името на Heaven. Това беше първият български сайт. Вторият беше Дидо, който може да го видим в Омега някой ден. Даде сега не игра с интернет, просто някой ден като се плата интернета. Като не ме мързи да отида да го плати. Просто знам някой хора ще каже как играеш Майнкрафт на компютър без интернет. Хакнах една парола до нас, ама не искам да казвам на кой. Извинявайте, че посмърчам, но не съм я запушена. И писна ми да събирам тоскове. Ама съм умен бе хора, вижте ме бе. Какъв клубък ще бъде? Не правиш ли го? Какво? Толкова има клуба на 13 часа. Да преместата, че ме не. Къде го преместя? Тук долу прискачах при Зелбай. Не, тук горе, за да не прекарам, защото трябва да е 15 минути по този клип. Ох, как си шибнах микрофона.
Само да се почешам носа и ще ударих микрофона. То някои хора би казали, че много микрофонът го взех от Банкя и си е доста работлив. Наистина работи бая готино. Не работи лошо все пак. И може пак да спра този епизод малко по-късно, защото не съм ял. Ай съм гладен. Мислим клип. Снимам този клип и моля ви хора, мекнете се за мен, моля ви. Поне един лайк или един коментар, моля ви. Никой не се лайква за мен. Моля ви, поне вие бъдете първи ми лайк. Или коментар. Аз ще отговарям на писмата. За сега после утре ще първо към там 12 часа ще има влог. И към не знам 4-5 часа ще снимна тази поечка, но си планвам. Аз им не вълна, не. Това беше в другия ми опит да го направя този клип. Не мога да дишам. Сега спя някакви песни, ще няма какво да ви говоря. Нямам какво да ви кажа. Че говоря за училището. Тъпото даскало. Който мази училището да ме лайкне. Така ме подкрепите му и този канал, за да не го спирам. Ще има доста влогове. Оня ден видях, като ходих на екскурзия Хевън. Истинското ми име Цецо му казва. Шкихна. Чила! Върнах се след паузата. Май гаш, тук ще бъде малко табазичка. Не знам дали ви лаги на вас, но на мен не ми лаги. От предишните няколко клипа на една друга поедичка доста лагаше. Като провалих клипа с рендер беше. Да. Аз съм Gangster BG, който не знам. И да се върна от клипа. Да се върна от начало, който не знам само. Тази киека много ми се иска да изтъкам. Няма се. Това. Тук го има. Няма да си ми чака. Дай сега ще покажа нещо. И защо? Който не знае така се прави горе, така се прави чако, като печете дървета. И може да се чува малко тихо, но ето, това е чако, това не е. Защо са го направили така? Ако бяха го направили така да се отделват толкова. Един път бях си кръстил толчовете с вещи. И дадох на един мой приятел и той вика, така го направи. И му показах. Вече 9 минути и 10 почти секунди. Да. И тук ще покопая, докато не стане малко време. Или докато не се стъси кепата. Другият епизод може да се намерим... Другият епизод към петият епизод на тази поредица може да почваме с нашия основ дом. Зад кадър ще търся неща, какви чънкове има тук. Не чънк, а да разгледам какви байлони има, за да се намеря подходящ, защото да видях един готин. И този път мисля този клип да не е скучен. Защото почти всички не спа.
Защото всички ми казват, че моите клипове са скучни. Не ми казват, аз го мисля, бе. Да, вземам нещо долу, което не искам да го гледам. Тук дано няма дупка долу, отгоре, няма. Ей! Трябва сега да... О, навън край нож. Това да си затапа вратата. Така, ето. И понякога ми изчезват айтемите. В смисъл, доста голям има. Значи после направя нови айтеми, за което ще бъда много благодарен. Меч, лопата, кирки, секира, да, това. Аз в принцип си правя доста кирки. Нека по-отвързвам те са хубави. Не. Виж как по принцип си подреждам айтемите. В принцип е така си поддържам айтемите и по-бързо, че този клип няма да мога го кача в YouTube. По 15 минути. И това беше за този епизод. Не беше толкова малко. И това беше за този епизод. И ще пискяката. Тия двете ще мога да щупа сега. Але бе, като точно да се вкарва. Че писа, има малчичка. И ставам тук. Да, настройките са същите като на компа. Не, базикам се това на телефон. И аз бях гангстър от БГ. Вие бяхте моите малки гангстърчета. И вече с това ще ми е репликата като свърша. Ето е пак казвам. Аз бях гангстър БГ. Вие бяхте моите малки гангстърчета. И чао!